Здравейте! Темата на днешното видео е относно родословното дърво на Исус Христос, тъй като в две от Евангелията, там където въобще се споменава за родословното дърво, има различие в него и това е една от загадките, бих казала, на Библията и едно от местата, на които е имало доста спорове относно това дали въобще е вярно това, което пише в Библията. И така, едното родословно дърво е в Матей, а другото родословно дърво е в Лука, т.е. в Евангелието от Матей и в Евангелието от Лука. Сега, Евангелието на Матей, първа глава започва с самото родословно дърво и се започва от Аврам. И се казва, че Исус Христос е син на Давид и син на Аврам. И от Аврам се стига до Давид, от Давид се стига до вавилонското пленничество и оттам до Исус Христос. Като Матей подчертава факта, че родовете от Аврам до Давид са 14, от Давид до пленничеството в Вавилон са също 14 и от Вавилон до Исус Христос, до идването му, пак са 14. Сега, какъв е проблема между това родословно дърво и това с Лука? Лука започва от Йосиф, той започва от бащата на Исус Христос Йосиф и продължава назад във времето, като пак преминава през Давид, пак стига до Авраам и продължава назад, чак до Адам и до самия Бог, който създава Адам. Обаче бащата на Йосиф, който е съпруг на Мария, е различен в двете Евангелия. При Матей се казва, че Яков роди Йосиф, мъжът на Мария, от която се роди Исус, който се нарича Христос. Докато в Евангелието на Лука, което се намира в 3 глава, се казва: както мислеха, беше син на Йосиф, който беше син на Илии, а Илии на Матат и така нататък. И имената, които са от Йосиф до Вавилонското пленничество, са различни от тези, които са в Матей. Тоест, 1/3 от родословното дърво се разминават. Тоест, двамата евангелисти започват да проследяват родословното дърво явно по различна линия. Въпросът е, кое е истина и има ли противоречие, има ли лъжа в това нещо или възможно и двете родословни дървета да са верни. Така, сега да кажем малко за двете Евангелия. Евангелието на Матей е предназначено за евреите. Там той постоянно споменава как Исус Христос, който е истинския Месия, изпълнява пророчествата, които са в Стария завет за него, които са били познати на евреите. И те, очаквайки Месия, са очаквали тези неща да се изпълнят, които са били говорени за него в Стария завет. Затова Евангелието на Матей е насочено към еврейските слушатели. И там постоянно има, според както каза Господ, според както е писано за него. И тук Матей споменава царската официална линия, която тръгва от Давид, през Соломон, неговия син Ровоам и всички тези синове, които са заемали царска власт. Тоест, това е законната линия, законната царска официална линия, от която се извежда родословното дърво на Исус. Сега, при Лука е малко по-различно. Лука пише Евангелието основно за езичниците, за тези, които не са запознати с закона, не са запознати с пророческите писания за Исус Христос. Затова той стига чак до Адам и до Бог, като иска да покаже на езическите вярващи, че Исус е легитимен представител, че той е син на Бога, не е просто син на Авраам. Има и друга цел за това нещо, защото Исус Христос е изкупител не само на евреите, той е изкупител на целия
свят, т.е. и на езичниците. И сега, какви са тълкованията между различните християнски отци и дори ранни отци на вярата, които са утвърдени, нали, от църквите? Смята се, че разликата при Лука идва от там, че или може да не е бил биологически баща на Йосиф, а да е бил тъст на Йосиф, т.е. или може да е баща на Мария и да се проследява родословното дърво от Мария, което също е от Давидовото потомство. Обаче, тук имам едно на ум. Смята се, че баща и майка на Дева Мария са свети Йоаким и Анна. Т.е. свети Йоаким, ако той е баща на Мария, значи не е Или. Но, тук има едно но. Тези родители на Дева Мария са приети, че са те, но според преданията, никъде в каноническите книги няма информация за родителите на Дева Мария. В една апокрифна книга, която се нарича Протоевангелие на Яков, там се споменават за бащата и майката на Мария, но тази книга не е канонична и ние не можем да твърдим, че това нещо е вярно. Това е останало в преданието, но то не е канонично 100% неопровергаемо. Така че варианта, въпросния или да е баща на Дева Мария, е абсолютно възможен. Тогава Йосиф, той бидейки негов син, не по биологичен път, а зет, по закон. Това е едната версия. А каква е другата версия? Според Евсевий Кесарийски, който е бил ранен църковен изследовател и вярващ, написал е църковна история, той се позовава на един още по-рано от него историк, Юлий Африкан, 2-3 век. Той обяснява последния начин разликата в родословното дърво. Тъй като евреите в Стария Завет са имали един закон, наречен закон за левирата, който ще ви прочита какво гласи, за тези, които не знаят, повечето не знаят, предполагам. Във Второзаконие, 25 глава, 5 стих, ето какво пише. Ако братя живеят заедно и един от тях умре бездетен, жената на умрелия да не се омъжи вън от семейството му за чужд. Братът на мъжа й да влезе при нея и да я вземе за своя жена и да изпълни към нея длъжността на девер. И първородният, когото тя роди, да носи името на умрелия си брат, за да не се изличи името му от Израил. И така, какво може да е станало тук? Казва се, че Яков и Илий, които са двамата претенденти за баща на Йосиф, са били братя. Но Илий не е имал деца. Сега, те са били братя, обаче от две различни бащи, защото ако проследите нататък, или има едно родословно дърво, при Яков е друго родословно дърво, всичките имена натам се разминават, така че единствено би могло да се приеме, че това са братя с една майка, но с двама различни бащи. И така, или няма деца от съпругата си, почива, и брат му Яков е длъжен да изпълни длъжността си на девер към вдовицата на брат му. Така той я взима за своя жена и първото дете, което тя ражда, това се отнася само за първото дете, да кажем това е Йосиф, тогава той се води, според този закон за левирата, той се води син на Илий, на починалия, въпреки че той няма биологична връзка директна с него. Така, биологично обаче той е син на Яков, защото Яков му е биологичния баща. И това е другото обяснение, което може да се е случило за различните линии в родословното дърво. Тоест Матей проследява линията, която минава през царете, през официалните наследници, откъдето е Яков. А пък Лука проследява линията, която е биологическата линия, но тук
Това малко пак не може много да се докаже, защото казахме, че евентуално, че Яков може би е Яков е биологичния, не Или. Но това са спекулации, смисъл, кое какво може да е станало. Въпросът е, че може да се е получило нещо такова. Да кажем, може би не Или, Яков не е могъл да има деца, пък Или е въздигнал неговото потомство. Така че това нещо е абсолютно възможно да е така. И едните хора проследяват родословието по единия брат, другите по другия брат. Това е другото обяснение. Предполагам, всяко обяснение може да има и плюсове и минуси, тъй като не се казва ясно кое какво е. И има много неща места в Библията, където има такива тънкости, закачки, загадки, за които човек може да се хване, нали, и да успорва, или ако желая да спори, и има много благодатни места за такива неща. Но важното е, че и двете родословия стигат до Давид, защото се знае, че Месия не може да бъде потомък на друг род, освен директно на Давидовата линия, защото на Давид Господ обещава, че ще има винаги от неговото потомство цар. Тоест, царете, които стоят на престола на Израил, винаги ще бъдат от Давидовото потомство. И така, това е относно този казус. Малко я се обърках накрая, но мисля, че разбрахте идеята, защо не трябва да съдим предварително, преди да разберем какви възможни обяснения има, защото ако наистина случай е един от двата, то тогава съвсем приемливо е и разминаването, и това не значи, че не е вярно само по себе си родословното дърво. Това е от мен. Довиждане за сега.